Над 10 милиона библиотечни документи ще бъдат достъпни чрез интернет благодарение на нов Европроект. В момента част от тази документация е на разположение във Варненската регионална библиотека Пенчо Славейков. Затова в нашето студио поканихме директорът на библиотеката Емилия Милкова. Добро утро, госпожо Милкова. Добро утро. Радвам се да ви видя отново в нашето студио, отново по хубав повод. Да разкажете на нашите зрители повече за този Европроект. Аз съм радостна, че имам възможност да споделя тези добри новини за Варненската библиотека. Варненската библиотека Пенчо Славейков е единственият представител за България в проекта Европеана Локал. Този проект има за цел да представи културното наследство на страните членки на Европейския съюз. Той е локал, защото това е малката, така наречената малка европеяна. Големият проект Европейска дигитална библиотека имаше един малко неуспешен старт през 2008 година, но се надяваме есента през тази година всичко да бъде нормално. Неуспешно от гледна точка на това, че имаше изключително голям интерес и сървърите на програмата просто не успяха да поемат интереса на потребителите. Варна участва в този проект Европеяна с интересни артефакти. Това са пощенски картички и фотоси от началото на 19 век, които отразяват интересния и динамичен живот на варненци и с варненски периодичен печат. Това са заглавията от началото на 19 век до 44-та година. Виждаме кадри. Да, това са кадри от вестник Черноморе, от нашата изложба, която е в фоайето на библиотеката, Метаморфозите на варненската книжнина. Интересното е, че тези заглавия, които виждате, те са дигитализирани, представени са в онлайн, в интернет, но по-интересното е, че зад тези сканирани изображения има една чудесна база данни от метаданни, която дава възможност на всеки един потребител да по най-бърз и лесен начин да достигне до информацията. Има множество ключови думи, има възможност за търсене по геомаркери, по автори, така че сме създали едни чудесни условия за специалисти, изследователи, любители, читатели да достигнат до тази информация. Това е много така сериозен труд, изискваш аналитично представяне на документите и трябва да кажа, че колекцията от картички не е само на Варненската библиотека. В тази колекция сме представили и част от фонда на колегите от Музея по история на Възраждането и Музея по история на Варна. Ние работим съвместно с тях и те са изключително полезни понякога в разшифровката на документите, така най-общо казано, тъй като не винаги лесно се намира годината на издаване на самия оригинал, да се датира самото събитие, което е отразено. Но пък сме се постарали чрез различни тематични ключови думи да направим така възможно най-добрата информация, най-точната информация да достигне до читателите. И през вече месец април тази информация ще бъде качена на сървъра на Европеяна, така че ще бъдем видими от цял свят, кликвайки и изписвайки примерно Варна, ще излезе един масив от информация, която ще представи тези уникални сбирки и съответно ще могат да се видят и сканираните изображения. Колко време се подготвихте за изпълнението на този проект? Проектът е 3 годишен. Звучи доста мащабно. Да, да. Изключително обем от работа. Проектът е 3 годишен. Стартира през миналата година. До този момент имаме дигитализирани 21 периодични заглавия. Това са около 13 000 страници и 2000 картички и фотоси. Ние се даваме реална сметка, че капацитета на една библиотека е ограничен относно представянето на информация, но имаме така амбициите и след приключване на проекта през 2011 година, а ние да го превърнем в един устойчив проект и да продължим с дигитализацията и да стигнем като години поне до 44-та година варненската периодика, тъй като тя е изключително интересна, но и много обемна,
ние представяме на нашите ползватели абсолютно всичко от вестника, разкрито аналитично, като се почне от обяви, покани, за семейни тържества, не говоря за статиите, те си влизат едно към едно. Оказва се, че българина е епистоларен и обича в различни издания да публикува и лична информация, като покани на семейни тържества, сватби. Okay. Това също е отразено, тъй като е безкрайно любопитен факт вече за поколенията. Да, така от кухнята е излязла да. Информация. Този 3-годишен проект е на стойност 54 000 евро. Вие казвате, че имате амбиция след това да продължите да се занимавате с актуализиране на информацията. Ще успеете ли да се справите финансово? Доста е така трудна и ситуацията. На този етап ние сме така заложили техническите параметри, т.е. осигурили сме необходимата техника и част от средствата сме освоили именно в тази посока. Надяваме се да намерим след това подкрепа и от частни партньори, а също така активно да следим и европейски проекти в тази посока, тъй като това е една актуална тема, която е по програма Екоантен Плюс на Европейския съюз и стои на дневен ред и като финансиране допълнително. Така че се надявам именно чрез тези източници на финансиране да успеем да продължим проекта. Можем и със собствени средства, но в много ограничен мащаб, тъй като за съжаление техниката остарява, а пък по този начин ние ще успеем да съхраним оригиналите. Читателите за бъдещите поколения ще могат да се докоснат до оригинала, тъй като ежедневното ползване на тези вестници води до тяхното физическо унищожение, което е един тъжен факт. И в този смисъл новите технологии ни подкрепят в тази посока да съхраним оригинала и да дадем възможност за едно лесно и бързо ползване.